Здравейте хора, аз съм Хакчета Студио Майнкрафт и Видео БГ и вие сте с Майнкрафт поредица. Днес ще направя първата си Майнкрафт поредица. Не първа, но днес ще играем Майнкрафт и днес ще отида... Знаете къде? Не, по-точно днес ще се отдалеча от моите селяни, които ги направих които ги намерих преди 30 минути, даже по-рано, но за това няма проблем. Мисля, къде ми е света? Света е на оцеляване. Мисля да се отдалеча от селените и да направя къмпинг. Ще има и втора и трета част. Даже втора. Не мисля да правя втора и трета част. Мисля да си направя къмпинг. Сега трябва да вляза и да си пусна координатите. И когато си пусна координатите, ще запиша на един лист координатите на света. В смисъл не на света, на населените. И след това, когато съм ги написал, ще тръгна на къмпинг. Така. Ето ми е въпросната малка къщичка, ето ми ги селените. Тази къща никой не беше използвал, защото беше тук и тези стълби аз си ги бях направил, само и само да се качвам. Между другото, в смисъл по-нагоре има още къщи, но не знам. Ще направя други поредици за къщите. Сега да видя какво да си взема. Сега, всичко, прибирам си нещата и започвам да избирам. Добре, ми трябва, да. Така, ще ми трябва храна. Вземам си 2 ябълки, такова, две сурови кожешко и от коза, нали, смисъл, хляб ми трябва, мисля, може и царевица, ако нам пшеница, по-скоро, но не. Мисля да взема дървета да си посея, картата задължително. Извинете за това, за този шум. Друго не ми трябва. И кокали, ако намеря кучета. Така, решавам да тръгвам, но първо ще спра на пауза и ще се върна, когато вече съм направил координатите. И така хора, вече натиснах показване на координатите. Сега ще напиша координатите. Извинете за изчакването, но трябва да напиша координатите. Така, вече написах координатите и решавам да тръгна само направо, примерно само направо. Така ще си дръпна листа и предлагам да започвам да тръгвам. Да тръгваме. Чао, хубави селяни, които ги намерих. В смисъл, през 30 минути си апгрейдвах къщата, си апгрейдвах тия неща. Така, тук даже си има леко пътечка, но свършва. Магарета. Аз мисля да се отдалеча на 700-800. Нали е това, където е 555 вече, 60, да. Мисля да се отдалеча до 700. И покаже ли ми 700 си е 700. В смисъл, тук е грапав път, но няма как. Малко се прибих. Ще се върна, когато съм стигнал на половината път. Хора, аз съм почти на половината път. Тук някъде ще спра и си забравих леглото и реших да убия овце. Трябва да убия още 2, така че ще трябва да дебна овце. Много съм несериозен. Сега ще взема дървета за крафтинг тейбъл и за... Направо, хора, да не ви кажа.
Това видео ще бъде около 10-15 минути. Ще видим. Колко да бъдат, поне една-две нощи да пренощувам с вас. Хора, съжалявам, но не знам какво ще правя. Трябват ми 2 овце. Хора, ще се върна след малко. И така, хора, вече направих леглото и крафтинг тейбъла. Аре, ще се отдалеча малко. Чакайте. Вървя в грешна посока. Чакайте го, хора. Се изгуба напълно. Така, нататък ми беше посоката за идване. Ще се отдалеча нататък да станат точно 700. Даже няма да се отдалечавам много. Аз съм надалече, много надалече, много и започвам вече да работя. В смисъл ще копая с кокалите. В смисъл ще си направя малка палатка, но за целта ще използвам калата, която съм събрал. То все пак ще си е... Пак ще си е палатка, но от кал. Като това го махам. Даже ще отида да събирам малко кал, че няма да стигне. Даже калта почва да става на трева. Сега. Както виждате, вече почва да се подразбира, че е палатка. Чест забравих, хора, много съм несериозен. Ще трябва да събера малко дърва. Значи аз решавам да пренощувам тук. Решавам да остана тук няколко нощи, защото просто искам да се отдалеча от селяните и смисъл да си направя и тук къщи. Смисъл и тук да си направя нещо като лагерче и по някой път, когато не искам да съм сред селяни, да си идвам тук и да си седя тук и толкова. Така, сега слагам честа и си прибирам храната. В смисъл, защото ако умра, трябва да пренощувам една нощ, защото ако не пренощувам една нощ и умра, ще се появя край селените. Точката за появяване вече е в къщата ми. И не искам просто. И така, хора, ще се върна след малко.